Гледа, дон кафе, гледа, гурт, паднал, аз само го гледам. Ей, чудоре, трусаш ли? Правиш ли тъй? Тъй правиш ли? А? Кой ти еш, бе? Кой ти е? А? Вие, че не трусаш, тъй? Вие, че си справил. Вие, че не си наркоманин. Искаш ли, имам тук един пакет кока? Не щеш. Ще дам да продаваш, искаш ли? Ще скараш пари, е? Да. Не е хубаво. Да, ама той и като пиш да и става. Като пиш две ръки, какво правиш? Калаш. Кой падна на печката? А? Ей! 3 пъти. Един път зимата на снега. А? А, той мина. Ей, бахи, така му да е. Рядка ограда. Къде са зъбите? А? Къде са зъбите? Зъбите, извади ги да не ти пречат ли? Гошо, свали за вече. Трезвен си днеска или си пак са? Половинка ракия трябва да се удари вече. Да. А? Ти кой ти го каза? Кой?